Здравейте, аз съм Шерох Екс и добре дошли в следващият клип на Грани, където с мен е монстъра. А пък тази баба нещо е тръгнала да ме гони. Между другото, включихме се по средата на играта и остават едва 8 минути, така че не мога да ви гарантирам, че ще се измъкнем. Един въпрос. Да? Взех лила в ключ и не знам къде да го сложа. Май видях. Така, бабата се отказа от мен, никаква идея да, защо. Да, видяваме мене, няма да тръгна. Чакай! Трябва да се махна от тук. Ще отида да взема чука и след това, човек, ела да ми помогнеш с дъската. Сега. Защо си син? Има карта, има някакъв ключ тук, червен. Привличи вниманието на бабката, моля ти се. Добре. Така, браво на момчето, браво! Чакай сега. Не, са ме подгони. Тук има дъска, обаче не и чук. Окей, аз ще взема дъската, пък чукчето ще го търся някъде другаде. Човек, има 7 минути. Това е нищо време. Ма тя е кампер, бе, вишия. Добре, няма значение на нас. Другата врата ни трябва. Тя тръгна след теб. Добре, аз ще оставя дъската някъде тук. Колкото да се върна за друг предмет, пък после ще оставя. Не, тя се отказа. Добре, тръгна на друга страна. Така, 6 минути, леле мале, човек. Това сам игра няма да стигна. Бързо поставям тази дъска. Вземам това. Сега той го отключвам. Трябват ни резачки, взех каркия. Оттам ще успея да взема онзи гаечен ключ, който е в шкафа. Само че ще ми трябва малко помощ, човек, намери чукче. Чукче. Имаш един чук, където се спалнах. Не, то ще ме хване. Оставам ключа от колата тук. Тия баламоса, между другото, тя може да се качи върху колата, внимавай. Тя май не знае обаче. Има 5 минути, намерих чукчето. Така, вземам го. Трябва да ми и клещи обаче, да знаеш. Ти картата си взел. Ела насам. В смисъл, остави я някъде в този край. Тук или къде ми посочваш? Ей, тук на кръстовището точно. Дето е. Чакай, аз ще стигна ли да махна дъските и... Тръгни на другата страна! Не, ано си на тук! Не! Олеле! Добре, отгониме мене. Така, че ако беше тръгнала към мен, лошо ми се пише. Ох, времето изтича! 5 минути! Тъй, махам тези дъски. Жълт ключ намерих. Вземам кръвбара. И да, жълтия ключ от капака на колата, от фурия и вътре трябва да има... Не можах да го взема. Добре, остави го, аз ще го взема. Човек, опитай се да намериш клещи. Трябват ни клещи. Така. Той го махнах, сега ще активирам ки картата. Хайде. Това активирам ключа и клещите ни трябват само. И сме готови. Май намерих мутика. Каква мутика? Това отдалече изглеждаш като мутика. Ей, човек, тая виша къде е застанала. Ей, дъртачко. Добре, бе, не стига, че пенсионерка пък и... Трябва ни багажника. Дай ми ключа. Гляди сега какво правя. Гад. Така. Шаблине! Споко! Картофелник ела. Взех това. Човек, внимавай да не клъбнеш в капана. Въй. Добре, аз трябва да се измъкна, защото съм с крана. Не мога ли да ти го хвърля някакво? Я пробвай през оградата. Не, ще го изхвърля отвън така. Пробай да вземи нещо, не знам. Чакай. Ето, прецаках я. Не! Не, защо към мене? Не! Човек, в капан съм! Боже мили! Ще си измъкна ли? Да. Не, бягай. Измъкнахме и се. Супер! Имаме 3 минути! Човек, намери клещите бързо! Само клещите ни останаха някъде в къщата. Не знам, аз трябва да взема тук ключа. Добре, отивам в другата къща. Добре. Не, в другата къща всичко съм направил. Аз източих басейна, вземам ключът от сейфа и...
Единствено клещите. Давай, можем. Нали знаеш, че са зелени? Да. Мале, ти какъв си бавен, мале. Нямам никакъв греди. Добре, тя май ще ме подгони сега. Не, тя си мисли, че ние ще се измъкнем от там. Вече сме готови почти. Много малко неща ни останаха. А, намери ги, намери ги. Право, право, право. Идвай насам. Взимай и идвай. И се чупим. Така, отварям това. Вземам този ключ. И ще те изчакам. Идваш ли? Не те виждам. А, да. Еми, бавен съм. Спокойно, тя кампи на колата. Ето го, монстърчето. Така, оставям ключа тук. Дай ми клещите, аз да отида по-бързо да резна. И аз ще отворя вратата. Пускай. А, така. Гледай дали идва само. Стой тука на пост. Не кампи на колата. А, май тръгва насам. Това хора ще ни е най-бързото и трудно измъкване едновременно. Тръгна към вратата. Оле-ле. Знам дали ще успея. Давай, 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 идвай насам, идвай насам. Идвай насам. Вземам ключа и отварям. Давай. За първи път правя всичко на тази карта и то за толкова малко време. Нали, с твоя помощ, макар и минимална. Но нищо. Минимална? Така. Готово! Let's go! Bye, чао! Уху! Бай, бай, бабо! 580 долара! Как получи повече от мене, бе? Не! Монстъра е баба! Баба монстър! Хора, гледайте сега как ще си правим подигравки с монстъра. Аз все още нищо не съм открил. Леле мале! Ти вече си жив, нали? Мърда! Олеле мале! Лоша баба! Не, разкарай се от тука, разкарай се от тука. Гледай сега как ще те тролвам. Въй, не. Тръгна след нас. А, ето го ключа за сейфа, нека го взема. Тази карта, колкото е лесна, толкова и трудна, тъй като е много мъничка и могат да се поставят по 5 капана. Ах ти гадина малка, ще взема чука и ще ти щупя главата, нали знаеш? Опитай се. Човек, тебе ако те плюдна ще умреш. А, капам! Как се измъкна, бе? Тайна майна! Е, измамник. Добре, мисля, че успях да те прецакам. Бързо, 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 бързо! Не изтървах ключа! Така. Опах една. Супер, тя ти е привлекла вниманието. Къде си ти? Ето те. Гадина малка. Ти между другото си трудна баба. Мога ли да я съживя? Ставай, момиче! Ставай! Ставай! Не! Разкарай се от мен. Твар мръсна. Няма онзи много по-бързо от те. Чай сега, тук леса. Има капан, нали? Да. Бързо, бързо, бързо. Ще читва. Не читвам. Гледай го бе, ама веднага поставя нов капан. Ей, откажи се от мен, а така. Къде ти отишла половината коса? Защо си плешив? Изгоря. Така. Активирам това. И... Така. Айде! До нови срещи, бабо! До нови срещи. Той другия се върти в кръг. Щеше да ти се хване в капана за една секунда. Между другото, аз почти отворих вратата. Това ми е най-трудната игра на тази карта. По принцип винаги се измъквам супер лесно. Чай сега да внимавам. Опа. Така, това чукче за къде ми трябваше? Не знам. Трябват ми клещи. А тези клещи нямам никаква идея къде са. А всъщност досетих се къде може да са. Умри! Не, няма да мра. Чао, чао, бабо! Ах, че си една гадина ти. Така. Този поне нищо не прави, да ми е лесно. Ах, това е лошо за мен. Чай са ти. Не. А, сложил си два капана. Гадняр такъв. Аз имам идея.
О! О! Как? Не, трябваше така. Да, умри. Не! Умри. Смъртоносна баба. За първи път умирам на тази карта, не мога да повярвам. Ето за това, хора, е важно бабата да бъде добра. Така, време да се измъкнем от това ужасяващо училище. Ами аз ще отида първо да потърся дрила, защото той е най-важен. От сега ти казвам, не знам какво ми трябва, за да се измъкна на тази карта. Така, човек, просто намири предмети и ми ги давай. Аз ще върша работата. Добре, тук намерих червен ключ. Може да се вземем с червената врата. Уоу! Какъв е този, бе? Намерих клещ. Човек, той е като от цирка. А, ела, ела, ела. Ще ми трябва тия клещи. Ела с мен, вземи ги и ще ти казвам какво да правиш. Тък му ще се научиш. Някой веднага отишъл в туалетната, леле мале. Така, дупчим тук. Айде и тук. А, сега. Ще срежеш ето това тук и ще се върнеш да вземеш чукчето. Аз ти свалям това. Хайде. Срежи. Остави клещите тук и вземи чукчето, което е зад нас. Ей, колко е хубаво, когато си имаш роб. Поне слушаш какво трябва да правиш, защото останалите не слушат и ме дразнат. Бабичката я няма никъде. А, там е. Тя не знае да играе. Така, щупи тази дъска, браво, и остави чука тука, не ни трябва той повече. Така, това го оставям и ела с мен вече. А, намерих ки картата. Нея ще оставя в някой шкаф, за да ня пипа никой. Ух, ето, защо не иска да влезе, what? Окей. Okay. Тук нашия е намерил ключ, извън. Червен. Браво, всъщност това за ки картата е отворено и мога да я използвам. Остана ни само кробар, ходи да вземеш клещите, които са в онази малката стаечка, където ги остави. Аз ще взема кробара, предполагаме в тази стая. Тук има някакъв син ключ. Не, това е син ключ, добре. Ето го кробара, добре, вземаш клещите и си измъкваме. Всъщност, ако искаш, може да отворим и двете врати, защото да, се справихме чудесно. Ти си спомни и къде е. Бабата се криеше в един от шкафовете. Леле мале, подгони ме, разкари се. Те ударя с този кролбар, ще ти разбия главата, бабо. Тя се отказа от мен. Аз чим да отварям. Чакай, внимавай какво отваряш, защото бабата дебне. Къде? На вратата? Всъщност седи и не мърда. Ще се опитам да се промъкна задния. Чудесно. Ух! Махам това. Леле, край. Няма да те удари, не те удари. Вземи го това. Вземи го от тебе. Така, споко. Чакай, тя май се отказа. Ела. Седи и дебне, но ни се получава. Вратата е отворена. Внимавай, монстре. Гледай, къде към. Тя излезе. Е. Отказахме я. Хората, тук ще приключвам с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да не седите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!